Искам запис. Да, запис. Чакайте сега да... Лента има ли? А? Момченко, лента има ли? Това да не е само снимки да прави. 80-та година го знае това стихотворение. Прави в момента Това ли си клипи ли? искате? 1980 или 81? Кога не беше? Кое бе? А? 81 година го знае това стихотворение. Сега ще го рецитира. Минчо Топалов на кой момчето беше? На Бай Жилю. На Бай Жилю момчето ще рецитира. Нюрнберг на сцената Германия 2013. Ода за ЦСКА след победата над Ливърпул в чест на сър Боб Пейсли. Сър Боб Пейсли, пак ли окей си или тъжиш не утешим, умът и ту едва ли го победа, че твоят супер тим ЦСКА категорично ги тренира. Играхме с вдъхновение, играхме с разновение на подвиг равно, без страх от нищо славно. Армейският дух победи, отбор от скъпи звезди. Прехваления нападател Ръш смяташе, че като Равка Ръш ще оходи нашата защита, ала картата му беше бита. Далглиш, магнезматели, като истински стрели, но все покрай целта. Небе на висота и неспокойния вратар, с фамилия зловеща кръвелар, който обича напред да излиза, младен от два гола му наниза. По начин толкова красив, че ще го помним докато е жив. И когато след боя е епичен, един миг със тресък се проваля. Изисква въпроса логичен. Кой на кого трябва шапка да сваля? Бойци отлично, на всички браво. Нас поклонници ви привет, победното знамо. Дръжте здраво и с вяра и устрем напред. О, нека бъде все така, само ЦСКА. Само ЦСКА! Браво, майка! Благодаря. Само ЦСКА!